Добър ден! За това хубаво време регистрирахме листи. Сега малко и да поработим. Готов ли си? Конфуци. Ти готов ли си? Напълно. Оставя хората, съм то един. Почвам ли? Да, ти си на ход. Здравейте, уважаеми колеги. Противно на времето, което е предизборно, днес ще направим един експеримент и ще се опитам в разговори да има малко повече съдържание, не обязателно екзалтация. Защото противно на това, което може да решите, наблюдавайки политическия процес последните 4 години, политиката изглежда като някакво състезание по надвикване, размяна на обиди, цветни епитети. А всъщност политиката е сложен занаят, който предполага огромна експертиза и опит комплексно и в различните сфери. И понеже основният въпрос, обичайно, как може да бъдем по-богати? Хората, държавата, градовете, обществата. Днес ще направим един експеримент, да видим дали ще се окаже успешен или неуспешен. Днес ще си говорим за икономика. Защото без него всички останали разговори нямат смисъл. Ако няма икономика, ако няма кой да внася пари в хазната, няма пари да се строят пътища, детски градини, образователни институции, да се дават социални помощи, да се финансират МВР и системите за образованието. И този разговор е сложен. Да видим колко ще бъде възможно да ви провокирам вниманието и въображението през следващите 10 минути. Я раздигна ръката всеки, който поне малко е учил икономика. Ма ние сме си отбор икономисти тук. Всички ли знаете какво е брутен вътрешен продукт? Опростено казано, това е всичко, което държавата произвежда. Дали селскостопанска продукция, дали индустриална, дали услуги в рамките на една година. Преди да говорим за рецептата, за модела, за алгоритъма, за ускорено икономическо развитие, защото това е същественият разговор. И това е сложен. Като строителство на къща, като строителство на самолет. И при всички случаи трябва да се извършва от хора, които знаят какво правят. Ще направя една малка викторина. Ще ви изредя 5 държави и ви ще ми ги класирате по брутен вътрешен продукт на глава от населението. Знаете какво е това? Това е всичко произведено за една година, разделено на броя жители, граждани на съответната държава. Така държава има най-висок брутен вътрешен продукт от глава от населението. Изреждам Русия, Китай, Турция, България, Сърбия. Някой може да ги подреди? Китай. На първо място, така ли? Да. На второ кой? Турция. Така, на трето? Русия. На четвърто? Сърбия. Искате ли да не губим време да ви кажа как е класацията? Класацията е България, Русия, Китай, Турция, Сърбия. Това е реалността. По този показател, впрочем, България има 2 пъти по-голямо е числото в сравнение с Република Северна Македония. А как брутният ни вътрешен продукт сега се отнася към този от времето на зеления социализъм? Имаме ли предположение? По-висок, по-нисък? Многократно по-висок. Колко кратно? Да ви сега го изчисляваме. Между 5 и 10 пъти. Между 5 и 10 пъти. Толкова е и на глава от населението. Всъщност най-тъжното е, че не само много от българите, много от политиците не познават българската икономика. Не я познават. И по тази причина нямаме, особено последните 4 години, хубави политики в сферата на икономиката. Колко е дела на земеделието от брутния вътрешен продукт, знаете ли? Колко? Надолу. Надолу. Между 5 и 7, зависи как го смятаме. А дела на индустрията какъв е? Нагоре. Не, 60.
То 60 не е на Ирландия, на индустриалната държава в Европа, Ирландия. Там е 40-тина. 28,5. 28,5. И ако имаме в момента задача, защото България след влизането и в Европейския съюз, след 2010 година брутният вътрешен продукт е фактически удвоен. Той е станал два пъти по-висок. Което е огромно постижение на българския народ, на българската икономика, разбира се, постижение на всички, които са управлявали през това време. Подчертавам, че това е веднага и по време на голямата криза от 2008-2009 година. България се е реиндустриализирала. Това не е обществен факт, защото няма да го чуете по телевизията. Мога да ви говоря часове за набора стоки, които произвежда България. Но сега сме на много критичен етап и зависи от политическото майсторство и прилагането на адекватни инструменти от страна на държавата, дали ще продължим напред. България се е реиндустриализирала, но образно казано, голямата добавена стойност, това, което печелим от производството на дадено изделие, не е достатъчно. То е между ниското и средното ниво. Давам ви пример. Ако произвеждаш запчатки за скорост на кутия, прихода, печалбата и добавената стойност е една. Ако произвеждаш скорост на кутия е друга, ако произвеждаш автомобил е трета. Импулс стремеж на цялата българска политическа мисъл. Това, за което трябва да търсим съгласие. Как да направим така, че да произвеждаме по-скъпи и по-сложни неща с по-висока добавена стойност? Защо Мъск е богат? Защото прави неща, които другите не могат. Той направи така, че уевтини няколко пъти разхода за изстрелването на единица тегло в космоса. Уевтини го няколко пъти. Трябва да се стремим към подобни постижения. И тук рецептата, аз претендирам, че знаем правилната рецепта, на първо място включва това основен и абсолютен фокус да са ни всички политики в сферата на образованието, защото подобна икономика не става без инженери, без физици, без математици. И това не е само реформа във висшето образование. Още в средния курс акцент трябва да бъдат тези специалности. Трябва да научим, да мотивираме и младите хора, че много по-обещаваща кариера ще имаш, когато учиш за инженер, без да пренебрегваме другите специалности. Трябва да направим така, че инвестиционният процес да стане по-бърз. Имаме случаи последните години, когато се налага на различни български общини да връщат инвеститори, защото няма терен. Което означава, че политиката ни от 2018 година за засилени инвестиции в индустриални зони беше правилна. Тъжното е, че не се реализира с тази скорост и с тези мащаби. Трябва да инвестираме в стратегическа инфраструктура, която прави иновациите, високите технологии много по-близо до екосистемата на българския бизнес. Говоря за това, което в годините беше създадено в София Тех Парк. Говорим за суперкомпютъра. Говорим за това, което създадохме последната година от нашия мандат. Институтът по математика, информатика, изкуствен интелект, Insight. Защото след всичко, което изредих, класацията на държавите, коя е по-богата и по-бедна, основния мотор, това, което ще прави разликата, е изкуственият интелект. Знам, че много от вас го възприемат като екзотика. Промените в обществата и икономиките следващите 2-3 години, не следващите 10, ще бъдат драстични. Драстични с включително всички негативни последици от това. Съвсем скоро един счетоводител ще върши работа на десетина. Един програмист ще върши работата на 15 човека. Тия държави, тия общества, които се умеят максимално бързо да го внедрят и да го използват, ще бъдат по-бързи от другите. Ние в това отношение имаме колосално предимство. Ние имаме създаден модел на изкуствен интелект, наш български, благодарение на разумната инвестиция, която беше направена от последното наше правителство. И това трябва да бъде прилагано в образованието, в държавната администрация. Разбира се, откровеният разговор включва и това, което ни пречи на национално ниво и на европейско. Няма да правя дисекция на политическата система, само ми се иска, черпяки вдъхновение от доклада на Драги, който е най-смисленият европейски документ, който съм чел последните 15 години, с най-искрено направени констатации и диагностика, къде се намираме, предусредено с Съединените щати и Китай. Тръгваме от базисната трудност, че цените на електроенергията в Европа са 3 пъти по-високи от Съединените щати, а газа е 4 пъти. 4 пъти по-скъп. Очевидно е, че
говорейки за по-висока конкурентоспособност в тази ситуация, ние сме обречени само на едно. Да бъдем по-умни, по-бързи, по-хитри и да не изпускаме нито една възможност. Познавайки добре политическия ландшафт в България и всички основни агенти, които оперират на него, съвършено отговорно и професионално мога да ви кажа, че ако някой може да утилизира всички тези възможности и да изиграе този сложен алгоритъм, защото той не е свързан с действия само на едно министерство или на една агенция, това е отборът на ГЕРБ. Благодаря. Може би прави впечатление, че днес започнах по различен начин от всеки друг път. Защото след като с хората от изпълнителната комисия, от икономическия екип на ГЕРБ, младежите, областните структури, решихме и направихме анализ от резултатите от предишните избори, от това, което в момента се случва в страната. И разбира се, провокирани от желанието да предложим на българската общественост нещо, което предложихме 2009-та, 2005-та, когато отраз ни избираха да управляваме и то с голямо множество. Затова ние решихме да не обръщаме внимание на това, което правят другите. Това си е стратегия, тактика на всяка една партия. Затова за първи път сложихме и кметовете в листите. Не че стават депутати. Но имаше драстична разлика между местните избори и парламентарните избори в представянето на партия. Защо сложихме кметовете? Не само заради доброто им представяне, но местната власт с всичките ангажименти, които имаме към нея, пряко зависи от централната власт. И след като ние сме сложили отпред, че гарантираме, аз мога да гарантирам на Пловдив, на Бургас, на Стара Загора, на София, градовете, само ако местната власт излезе и направи добър резултат. А какво можем да им гарантираме? Можем да им гарантираме, че най-малкото това, което са подадени като проекти, ще бъде свършено. Иначе те трябва да знаят, че нищо няма да се случи. В противен случай. 4 години. Нищо не се случва. 1 година в София, 1 година в Варна. Нищо не се случва. Строи се метро, което ние направихме, ние финансирахме, ние проектирахме. Само това, което ние сме започнали. Не случайно капиталовата програма на София не се изпълнява, защото те просто не могат да пишат проекти. Те не знаят какво да правят. И това са факти, които ние не искаме да влизаме в тази тема. Ние искаме да дадеме гаранция и решение. Затова тази кампания ние ще правим 2 неща. В което сме доказано най-силно. Между другото, на Краси Вълчев до четвъртък съм му дал срок. Цялата програма образование с всичко направено, всичко, което ще надградиме, това, което ти до сега говори, да бъде показано на българите. Защото дори този празник вчера на независимостта, слушах знайни и незнайни анализатори, които говореха, е така, просто си говорят. Абе, господа, само преди 4 години България на Балканите беше едноличен лидер. Какво ми говорят, какво било,
българските. Да, вие струшихте държавата 4 години. С всичките си тези анализи, Вучев, където правят. И сега почват да ми говорят за ОС, Скопие, Белград, Унгария. А те идваха, случат от Бойко и от нас. Те стояха в София. Всички неща се случваха за Балканите. Във Варна и в София. Берлински процеси, Западни Балкани, Европейски съвети. Стан Бухан много ме нервира, да ти кажа. Или да спреме да прогоним, или после ще ви кажете, че правят мемета с мен. Може да е тром. Златна есен е проблем. Златна есен ме провокира. Две неща има, които ние може категорично да кажем, че са наше дело. Това е сигурността. Вие виждате, цели държави се разсипват. Шенгенското пространство се разсипва. Затварят се вече граници. Защо? Защото имаше Балкански път и път през Гърция. Оттатъка през Италия и част от тях през Испания. Балканският път беше затворен от нашото правителство. Белия дом ни дадоха за пример. Брюксел ни дадоха за пример. Премиера на Великобритания, на Унгария, на Израел. Всички дойдоха да видят как става. И ние можем да кажем, че България в момента е най-сигурната държава. Още инерцията върви от това, което ние направихме. Да, всеки ден вече фащат бежанци, след като катастрофират, разбира се, след като нещо се случи, иначе не. Но българите, ако не заложат на ГЕРБ, а продължат с експериментите, релокацията ще започне. Германия, Холандия, Австрия, Унгария почват да затварят. И квото хванат вътре, ще го върнат в България и в Гърция. Гърция има острови да ги сложи. Ние нямаме. Затова българите трябва да знаят. Сигурността им. И затова много българи, Томиславе, се връщат. Много, защото не могат там да си заведат. Сутринта беше един много сериозен човек, но не съм го питал да му кажа името. Се прибра с три деца от Великобритания. Каза, върнах се, защото тук излизат, разхождат се, ходят си на училище. Вика, аз преди не смея, там не смея, ще ги намушкат. Това сме го постигнали ние и това ще го постигнеме пак. Още повече, че сега, преди Европейския съюз плащаше и за България на Турция, за да нелегалната миграция, сега поради едно, нали, да не се връщам пак, ние всеки ден по 1 милион българите си плащаме на Турция. Без да става нищо. Всеки ден по 1 милион българският данъкоплатец си плаща. Поне за радост и президента Ердоган и външния министър Хикакан Фидан и Младен Маринов са още живи и здрави, приятели са и могат с това да се справят. На българите това трябва да им се говори. След това горчиво ще съжаляват, защото ще ни връщат мигранти. На мен не ви ги връщаха, защото първо Младен Маринов е свидетел. Казах, колеги, не, аз съм първа граница и я паза най-добре. Затова няма да има такова нещо. И никой връщаха ни по 4, по 5, нали? Просто е така. Сега ще ни връщат с хиляди. Ама и те си прави. България разграден двор последните 4 години. Колко момчета загинаха, полицай, Бог да ги прости. Некадърни началници. Извинявам се. Това е тема номер едно. Защото ако не си жив и здрав, ако си, не можеш си пуснеш децата на училище, ако вечер не смееш да излезеш, както в много страни Бенелюкса има вечерен час вече, а България е рай. А това рай е от нас. От нашата политика години наред. За пример, от Белия дом са ме давали и от Брюксел. Точка. Второто нещо, което ГЕРБ е направил, това е образование. Не само двойното увеличение за първи път, такова драстично увеличение на учителските заплати. Всичко, което направихме за училищата, за образованието, като финансиране, като програми,
Просто аз не мога да го изброя всичкото. Затова Краси Вълчев и Томислав ще водят тези панели. Защото там сме изключително силни. И ще надградиме. И със смелост трябва да се срещаме с брашовите организации и да обясняваме какво сме направили. Защото да, действително в момента с Insight института може да се гордеем. Това е нещо, което друг няма. Прекрасни преподаватели, прекрасни хора са там. Но си спомням, когато Томислав дойде и защитихме с финанси. Сега в бюджета има още 100 милиона. И имаме насреща български изкуствен интелект. Но как ще го използват общините? Как ще го използва администрацията? Как ще се вкара вътре? Това е ваша работа в следващите дни. Това да бъде промотирано. Хората знаят, че ние ще направиме магистрали. Хората знаят, че 100% ще санираме. Правили сме го. Ние трябва сега да им кажем. Първо, с всичките тези глупости, които сътворихте последните 4 години, миграционният натиск стана огромен, а те първо ще получиме мигранти. И второ, образованието. Ние го направихме. Разбира се, и Денко беше заместник министър тогава. За малко. За малко, но имаме участие. Ние на всички трябва, които са имали участие, да кажем заслуженото. Нали така? Така, така. Затова върху това ще градиме всичко останало. Имаш ли образован народ? Имаш ли модерен с всичките тези технологии, за които става въпрос? А ние имаме преподаватели. Ние това ще говориме. Ние това ще правим. Другото, да се разбира. Това, където всеки ден ви говорят. Зависими сме били от кой? Аз съм зависим само от Господа. Кво ли не съм слушал? От Цветанов, от Тония, от Гешев, от Мешев, от кой ли не? Да, работиме заедно с ДПС в парламента, работихме добре. Преди работахме с Доган добре. Срещахме се, уточнявахме, държавата вървеше. С всеки мога да работя, който поставя държавата на първо място. Разбира се. Новините почват и свършват с Пеевски. Нашите ще започват и ще свършват с образование, със сигурност, саниране, инфраструктура. Това е нашата цел. Зависим може да бъде само този, който е слаб. Ние, когато сме първи, когато сме победители, не можем да бъдем зависими. Всички други зависят от нас. И който се гласи да прави това с нас, е наш партньор. Ясно и точно. Не искам никой от вас да харчи енергия. Кой къв пост пуснал, кой какво казал. Повтарям, дори тези анализатори, които служат, някога България, каква е била България някога? Бе? Не, но те... Сме стабилните партии и всичко зависи от нас. Те искат се направят. Те не могат да провокират нищо. Абсолютно нищо дори не могат да провокират. От може само да се провокираме ние. Ако ние сме слаби, да, много от нашите хора работеха и с ДПС, и с ПП, и с ДБ, докато бяхме в сглобката, разбира се. Но колкото те, толкова и ние. И ние не сатанизираме никого. Има си избиратели, които да го избират. И в този ред на мисли, в момента Пеевски има най-стратегическия пиар. Пръв се изказва по всичко и атакува Рада. И е първа новина всяка вече. Лоша реклама няма. И те си го правят. Ние искам да рекламираме. Ние искам да показваме. Ние искаме да провокираме с това, което казваме. С което показваме. Защото този нихилизъм, това самоотричане на българите. Вие виждате от едно прекрасно мероприятие. Ма фантастично, бе. Няма по-хубаво. Номер едно в света дошъл по тенис. Имаме фантастичен българин в челната десетка. Прекрасна зала сме им направили да играе. Пълна с хора. Радост.
И 5 дена след това 7. Не се говори за мача, не се говори за атракциите. Кой как подсекал или как прехвърлил или какво направи. За една песен. Толкова ярко е разделението между хората. В момента. Ми дай да го затвориме. Как ще го затвориме? Да образуваме. Още да образуваме. Още да повишаваме заплатите на учители. На университетите го направихме. Но да покажем и как всичко това в индустрията, в икономиката може да се влее. Това искам. Това са нашите послания. И затова кметове са в листите. Не всички, но голяма определена част. За да покажем, че ГЕРБ иска, може и ще управлява добре в името на хората. Но ако не го направят, ще отиваме на 8 избор, 9, 10, не носа отговорност. Затова всичко най-добро, което имаме, което може да надградиме и в което сме го правили. Я си представете какви бяха училищата в София. Детските градини, над 150 сме направили. И сега излиза един, реже дърветата, друг прави еди, какво си ни обяснява как можело да стане. Ма, то беше. Затова беше коридор номер 8. Финансиран от Световната банка. Договор за добросъседство. София, Скопие, Тирана. Сега го местят с 10. Скопие, Белград, Будапешта. Що? Защото никой в България не работи по тези проекти. Нищо не се случва. Те, ние не можем да си направим нашите. Търново, Русе. Не можем да си направим Хемус. Още! Знаете ли кога щеше да е довършена тези 14 км на Европа, бе, хора? Които през Костин брод. Стана 4 години те и на цени 2,5 пъти по-скъпи. И всеки ден по милиончето капе. Анализаторите ни обясняват, ма това има работата. Това има заплатата. То толкова си личи кой на кого е, че... Даже вчера чух една анализаторка сутринта, как в Кърджали победила. ГЕРБ беше на такава мощ, че си спомням на площада в Кърджали. Целият град дойде. Един час давах, картички подписвах. Ай, неблагодарни хора, бе. Ма няма да харчим енергия. Това е присъщо неблагодарността. За много. Това са нашите акценти. И кой където отиде. Ама, какво ще кажете по това? Няма такъв въпрос. Има образование, има сигурност. Има саниране, има инфраструктурни проекти. Ама друго. Другото не ни интересува. То не решава никакъв проблем на хората. 4 години каква справедливост гледах. Имаше ли някаква справедливост? Корупция по високите етажи. Ние сме сутерена. 4 години. Пря корупцията ли? Или е, значи, или е нямало и тогава, и няма и сега. Нали говориха за някакви 8, 10, 4 милиарда на година? Лъжаха, лъжаха, лъжаха. Помагаха им отвънка. Помните едни имена на протестите, които се оказа, че са управлявани по интернет. Къде са тези имена? И понеже много от тях са свестни хора, сигурно сега си дават сметка как са били използвани, като гледат разрухата. Ние трябва да обърнем обратно. Григор Димитров беше по-добър от Джокович. Българската икономика по-добра от сръбската. По-добра от унгарската. По-добра от всяка друга. От унгарската още. От унгарската. Не, ама бехме се изравнили. И ще ги задминеме. Огромни възможности има България с индустриалните паркове. Огромна възможност има през всичките тези икономически решения, които предлагам. Както господин Петков каза днес, да запретнеме ръкави и да си върнеме това, което развалихме през тези 4 години. Това трябва да направим. Заедно, по-отделно, кой както може.
Но българите трябва да го направим заедно. Ти ще кажеш ли нещо? Много ще е трудно след всичко, което казах. Само да ме добави, ако трябва манифеста прочети. Той е по-истински документ. Аз един пример се сетих за разделението. Миналата седмица беше Гришо, по-миналата беше госпожа Захариева, която безспорен кандидат за еврокомисар, изведнъж стана много спорен за някои хора, тя държи най-важния ресурс и ресор. И това не го казвам аз, това го казва Урсула фон дер Лайен и в на Марио Драги доклада се казва ключов ресор. Ще стигне ли там за две минути, защото аз наистина нямам какво да добавя и не бих и посмял вече. Не, точно това добави. Какво има в ресора? Сега го в ресора има икономика, да. Индустрия, иновации, стартъпове. Това им обясни да чуят хората, защото много го говорят, малко разбират как ще го изпълниш ти със съдържание. Това ще е мотора на развитието. С едно изречение, чисто ретроспективно, ние сме били световна сила. Най-малкото имаме сте признати изобретатели, да не сме изобретили скоростното кутия, компютъра, ако щете ксерокса. Нашата икономика е била номер едно преди години, естествено, като основно акцентирам на технологичните неща, като например, че ние сме произвеждали под над 100 000 персонални компютъра на година, което за времето си е било уникална цифра. Единственият наш конкурент като две компании са били IBM и Apple. Колкото и странно да звучи, абсолютен факт. Сега в днешно време това не може да го постигнем. Особено последните 4 години, пълен абсурд. Няма как да го постигнем и да го постигнем. Дори космическите мисии са използвали наши технологии. Твърдите дискове, които са съхранявали там информацията, са били произведени в България, български. Направо не може да го повярваме, но си е било абсолютната истина. И тогава 20% от брутния вътрешен продукт, за който господин Дончев говори така ясно и конкретно, е било благодарение на технологичния пазар. Или иначе казвам в днешно време IT сектора. Ако го прехвърлим в цифри в днешно време, това ще са около 40 милиарда, че даже и повече. Ама аз не мисля, че IT сектора даже в момента 40 милиарда, защото просто последните 3 години и половина никой не се е грижил за него. Освен нас. Ние бяхме последните, които направихме нещо за IT сектора. И аз съм го усещал от страна на бизнеса това нещо, когато съм бил. Историята помни страшно много други така, наши постижения, но в днешно време нещата не стоят така. И стигаме наистина до иновациите, стартъпите и инвестициите в тях. Малко цифри в щатите. 300 милиарда за последните 4 години срещу 5000 стартъпа. Естествено, те няма да успеят всички, но 20, 25, 30% да успеят, това е страхотна инжекция в икономиката. Защото вкарва нови технологии, които са навсякъде, в образованието, в здравеопазването, в индустрията. И както вече казахме, госпожа Захариева най-вероятно ще поеме и поема този ключов ресор. И нейният бюджет е около 100 милиарда, което изобщо не е малко за Европейския съюз. А Европейския съюз има да догонва, защото САЩ и Китай са много пред нас. Не само пред България, пред Европейския съюз. И само Горизонт Европа има 25 милиарда за 25. И ние трябва да ги оползотворим правилно в нови технологии, в истински иновации, защото това са умовете, които ще хранат икономиката. То няма други. Това са умовете. За справка ви давам, пак се връщам с едно изречение в миналото, изкарвали сме по 100 човека на месец да ходят да учат за инженери, сме вкарвали 100 готови инженера всеки месец, които са влизали в икономиката. Аз сега не се сещам за стотина инженери около мен. Сещам се за инфлуенсъри, но не и за инженери. Няма лошо. Всичко е професия, но смислените професии, които дърпат държавата напред, това не са, нали, по-скоро айде да кажа, че са инженерите, хората, които се занимават с интернет. Без умове няма как да стане. А ние знаем много добре как да го направим. Единствено... На масата имаш 1,5 инженер. 1,5. Което за България са си почти трима. Аз съм цял инженер. Да. Доктор. Доктор инженер е... Практиката е много важна, защото имаме много хора с висше образование, с дипломи, които губят практиката. И ние много пъти сме го говорили това. Аз загубих практиката. Аз не исках точно така да прозвучи като продължение. Вместо премиерство. Да. Ключов момент в образованието е на нас не ни трябва пиза, пица или други изследвания. Ние знаем, че децата ни, нали, са много добри и много умни. Но понякога практиката им куца.
И за това са и нашите образователни програми. Те са единствените реализирани. Дали ще е в инфраструктура, дали ще е в образование. Ми давам и най-простия пример, защото нали съм си от Пловдив, въпреки че съм сред софийски колеги масово. Ами строиме три училища, но това не е програма на ПП или на ДБ. Това си е наша програма, по която ние сме кандидатствали. Господин Вълчев е правил тази програма. Строиме масово детски градини, пристройки към тях, защото града вече не се събира. Оставете, че е задръстено, те децата ни няма къде да ходят да учат. Ние не можем да построим 2000 такива. Но това, което можем, е да правим такива програми, да ги използваме на правилните места, включително и в по-малките общини, които са около Пловдив. Защото там също живеят много хора, които бягат от града поради ред причини. Миналата седмица поредната детска градина с ясла е открита, с огромен парк отпред. Моето дете ходи там. А кой ви е направил? Господин Борисов и вашите програми. Нашите програми. Но тогава не те познават, да не кажат, че заради тебе сме приеми. Да, не е. Те са толкова нагли, че и това ще кажат. Не бива да се превръщаме, не бива по никакъв начин да се превръщаме в поточната линия на света. Това, което и господин Дончев каза. Защото на нашата поточна линия не могат само да ни изпращат части, ние да ги изгубяваме тук. Ние трябва да създаваме продукт с висока добавена стойност. Било той интелектуален такъв, не е нужно да създаваме кули като Елън Мъск. Трябва да създаваме друг тип продукти. Ние сме майстори на тази работа, особено в IT сектора. Трябва да ги проектираме. Проектиране, инженерство, производство. Ето за това е важен този ресурс, защото тези стартъпи ще го правят. Няма да го правим и ние. Ще го правят тези стартъпи. Ние само ще им помогнем да ги финансираме в правилния момент. И съм сигурен, че сега страшно много хора слушат и утре ще ми се обаждат да ме питат как мога да получа примерно, да кажем, 10 000 евро да си започна стартъпа. И е важно, освен стартъпи, да има и ендъпи. Не е само стартираме и нещо там по кафенетата работим. Ние трябва да работим смислено в екип. Хоум офиса беше модерно, беше готино, но истинските продукти се получават сред нас, когато сме заедно. И когато ги градиме заедно. Защото сам вкъщи може да си доставиш някакво частично удоволствие да си произведеш някакъв продукт, но не можеш да му предадеш добавена стойност. Трябва ти други съмишленици. И затова и всички други сме се събрали тук. И може би в заключение, защото нямам просто какво да кажа повече след всичко, което нали така казаха господин Борисов и господин Дончев. Преди ако е било знания, професия, продукт, може би е добре да обърнеме на обратно това колело. Продукт, професия, знания. Искаме да знаем какво ще правим, защото света е толкова забързан, че днес този продукт ни умръзва утре. Искаме да знаем какъв продукт да създадем след 2 години, какво трябва да учим, за да го направим. А не само да учим няколко години и накрая вече този продукт да не е актуален и да сме учили на празно. Това и изключително много трябва да се акцентира и на практиката. Естествено е добре децата ни да учат езици. Езиковите ни гимназии са на световно ниво, включително и в цяла България, не само в Пловдив. Но те се превръщат в еднопосочен билет за изход от страната ни. Защото такива умни, кадърни деца, обучени, научени, излизат и учат други неща, остават в чужди икономики, което ние трябва да го спрем. И с едно изречение ви казвам, какви са изобщо политиките и в Пловдив какво се случва. Освен трите нови училища, строиме детски градини, това го казах, правим много кариерни форми точно поради тази причина. Тия млади умове трябва да се запалят по нещо. Ние трябва да знаем в ранна детска възраст между 6 и 10 клас нашите деца какво ги интересува. Кораби ли ще строят, самолети ли ще строят, ще програмират, доктори ли ще стават. Ние трябва да знаем и да развиваме тези техни умения, защото иначе те ще си отекат. Ние, на нас ни трябват практици. И това е абсолютно ясно. А иначе, от гледна точка на изкуствения интелект, ако не се научим да го използваме правилно и той да бъде наш пръв приятел и помощник, най-вероятно и то като технология ще отече в канала, но ние ще сме пропуснали цялата му добавена стойност. Да, няма да ни вземе професиите, ще ускори начина на работа, ще ни помогне страшно много. Нека да се научим да го използваме правилно. Даже от днес качета в някаква медия, новините ще се четат с изкуствен интелект, с глас. Телевизия вече не знам. Ма естествено, защото този човек не остава без работа, а отива да върши много по-качествена работа с добавена стойност, защото слога на нацията ни се превърна, няма хора. И като няма хора, няма кой да прави продукти, да вкарват голяма добавена стойност. Кой да го прави? Няма да може изкуствен интелект да ни замести. Няма да стане. Няма изкуствен интелект, който в момента да вади пари и да прави сам по себе си някой богат. Винаги зад машината стои човек. Винаги машината е управлявана от човек. Опитваме се да превърнем
И с това наистина приключвам, господин Борисов, извинявайте, че се така разтеглих. Настрани, нагоре, не мога да повече. Да, да. Бавно сте за мисълта, която... Колкото и смешно да звучи, нашето кодово наименование на този проект е Полив Мия Дубай. Сега звучи малко наивно, но в същото време, може би в последните 10 месеца работим по мегапроект, който ще се опитаме да го направим национален приоритет. Това е един мегапроект с, да кажем, видеонаблюдение от около 1500-2000 камери на ключови места в града, като целта ни на първо място да кажа не е да превърнем града в Big Brother. Той без това е страхотен Big Brother. Каквото и да изведеш, тя клюката е тръгнала. Няма нужда някой да го гледа на запис. То просто е безинтересно вече, защото идва друга клюка. Но в същото време можем и ще направим така, че да заживеем в абсолютно сигурна среда. Ще информираме майки, родители, който има нужда. Например, даваме конкретни примери. В кой парк има най-малко деца? Къде въздуха е най-чист? Как най-бързо да стигнем до него? Кой мост е зареден? От моста може да излизат най-простите спринклери или пръскачки, които да пръскват химията и да го размразяват. Няма нужда през нощта да излизат да пръскат с машина. Няма нужда от това нещо. То е измислено елементарно. Един датчик казва, че е замръзнало и пръскаме. Ще може да се присъединяват всички възможни социални обекти. Например, детски градини, училища, ако някой влезе с нож, ако стане скандал, ако някой пресече неправилно, ние ще можем да контролираме този процес и да реагираме мигновено. Това не звучи като мечта. Тази година проектът ще е готов. Не искам да казвам нищо за София. Сигурно там все още секат дървета. Въпреки, че ние вече работим с изкуствен интелект. Наложили сме цяло лято, пробваме нова система с изкуствен интелект за трафика в града, защото ние да направим 50 нови улици, той няма как да олекне. Ние вечно ще изоставаме с инфраструктурата, затова ни трябва технологиите и изкуствен интелект. За да започнем да пипаме зеления сигнал, червения не можем, но зеления сигнал можем да го контролираме, може да четеме, да предвиждаме колко коли на кое кръстовище си. И това трябва да е национален приоритет, не само за Пловдив. Защото те проблемите в големите градове и в средно-населените места са еднакви. За ГИСа няма да говоря, защото знам, че в София имате прекрасно работещ, струва много, но е наистина изключително качествен и нужен продукт. За да, както съм го казал много пъти и в нашата управленска програма, за да престанат тия умове на служителите в общината, на моите колеги, на вашите колеги, да тичат по тия стълби обезумели с папки, да носят разни преписки и всякакви глупости. Това нещо трябва да престане. Трябва да спре. Ние живеем вече в миналото. В София спрямо някой каза. Да, така е. А в 95% от останалите населени места правиме здрав километраж по стълбите. И носим и тия папки. И ние вземаме пример от София. Да, и затова в Пловдив пак не избраха, в София не избраха, защото всичко това го направихме. Но сега и те си получават заслуженото. По околовръстното на София час и половина. Не можеш да минеш. Да видиме. От вас искам. Сигурност и образование. Това сме доказали. Саниране, инфраструктурни проекти, справедливост. Това сме доказали. Вие видяхте и парламента преди няколко дена, и Росен Желязков в Панорама. Брилянтна юридически мисъл има ГЕРБ. Никой няма такава. Просто ние от скромност оставихме другите да се хвалят, да говорят. И трябва да ви кажа, слушам ги колегите от другата партия, ме като изгледат и като почват, ние повишихме доходи, ние цветя и рози. Ма то не е верно, обаче толкова убедено говоря, че човек се замисля. Това, че го направихме заедно, ако е верно, го забравят. Ако не е верно, пак сме го направили заедно. И двете не са както трябва. Затова в тая омраза, която това разделение, ние няма да разделям. Който иска си прави избор, да си избира от този, от този, от трети, от пет. Ние си имаме ГЕРБ. Ние си имаме партньор СДС. Ние си имаме програма, по която казваме какво можем да правим. Затова сме ангажирали кметове. И кмета на Самоков е тук. Фантастичен град. Много хубаво градче става. Просто подредено, зелено, красиво. Какъвто резултат си изкарал на кметските избори. Ако изкараш по-малко на парламентарните, ще им кажеш пътя.
така как е стоял 4 години, стои пак. Съжалявам, магистрала Рила няма да има. Съжалявам, просто хората трябва да разберат. Не са минали 4 дена, нито 4 месеца, 4 години. И кажи, вместо милиончета да върват всеки ден, ще ги инвестираме в това, което ви е нужно. Това искам от вас. Нищо повече. Имаме фантастичен екип. Имаме хора подготвени. Могат да го обясняват. Това, което Темелко говори, е точно. Ние трябва да ангажираме хората, и не само младите, и на средна възраст, или да го ангажираме, да му обясниме, да чуе неща, които няма къде да ги чуе иначе. Пак казвам, няколко дена подред, сутрин гледам анализатори. Едно и също, не мога да се разкажа. Едно и също. Едно и също. Едно и също. Едно и също. Но нищо от това, което говорим ние. Нищо, което да дадат рецепта. Да кажат ми при дадена ситуация, нали, еди какво си да се направи. Не, никой, нищо. И все едно се наслаждават на това как държавата затъва, затъва, затъва и затъва. Трябва да се направи правителство. Като не е добро, ще падне, ще дойде, другите ще дойдат, ще върнем нормалния ритъм. Виждате, другите държави по тема сигурно се цепят. А доклада на Марио Драги, който имам честа да ми е приятел, казва с 4 пъти по-скъп енергоносител, няма как да си конкурент на щатите и Китай. И затова Германия забуксува, Франция забуксува, крайно десните тръгват. Защо тръгват? И защото виждат къде са били проблемите. Икономиките забуксуваха. И затова и в България почва да затварят заводи, за кабели, заводи, за части, защото рязко спада продукцията в тези големите държави. Рецесията е в ход. Сега другата седмица са в Австрия изборите. Там резултата ще види такъв ще. Е, ние що да го допускаме? Ние си минахме преди 4 години по ръда. Вчера Бабиш в Чехия ги преби от 13-10 на местните избори. Там беше една партия на пиратите ли беше? На какво беше подобна на нашите? Вече няма. Ма щетата голяма. Щетите големи. Трябва просто на хората да кажем това, което знаете, че го можем, ще го правиме, а искаме да надградиме в сигурност и в образование това, което казах. За да дадеме на децата, за да дадеме на младите хора, за да дадеме на работещите, защото сега и работещите, на средна възраст, ако ще, такива като тебе. Ако не знаят какво е изкуствено, те ще почнат да се плашат. Слушат от Томислав. Един изчетоводител вместо 15. Какво ще стане? Ще почнат като в Англия на времето да чупат становете. Най-тъпо е да се плашат хората с изкуствен интелект, защото логиката е обратната. Той само усилва уменията и талантите, които имаш, дава допълнителна мощност. Сега, ако нямаш умения и таланти, няма какво да усили. Всъщност, но практиката показва, че всички нововъведения не действат толкова едностранно, както събитията в началото на индустриализацията, дори създават допълнителни възможности за заетост. Тук промяната е посока ефективност. И мен не ми харесва много, ще си позволя критика, четейки европейското законодателство в сферата на изкуствения интелект, първият ни рефлекс е какво да ограничаваме и да регулираме. И пак се боя, че Съединените щати и Китай, които са лидери в тази сфера, има опасност да ни изпреварят. Искате да приключим с една анкета малко по-странно, понеже почнахме с анкета. Понеже слушатели ви говорят редовно телевизията второто плащане по националния план за възстановяване на устойчивост. Ще мине второто плащане, няма да мине. Никой не обръща внимание, че има страни, които са на четвърто и пето плащане. Сега, срока на изпълнение на този прослуп план, в който заедно с националното съфинансираме 15 милиарда, което всъщност е над четвърт от цялото финансиране, на което имаме право, за останалите 3/4 не ви говори никой. Няма коментар, няма дума, няма реплика. Та, срока за изпълнение на разходите по този план е от 21 до 26 година. Сега, коя година сме, уважаеми колеги? 24-та. Колко години са минали от началото?
21, 22, 23, 24. Я сега да видим кой ще познае колко процента от парите сме платили тук в страната. 5 и 8, 5 и 9. И остава, останалите 94 да ги разплатим за период по-малко, 2 години, честито. Понеже почнем с анкета и приключим с анкета. И понеже всички тези работи, които ги коментираме, от образованието, през инфраструктурата, до инвестициите в предприятията, се пак трябва да търсим финансов ресурс от някъде. А той половината е изтекал. Приключил, фактически. Финансов Моцарт да дойде, да съм уверен, че мога да спаси всички пари. И не го казвам да ви плаша, казвам да сте информирани. Coffee time.